лекции тайните на злото. Първата лекция е злото, втората лекция е Сатана, третата лекция е дявола. И три идеи. Първата продължение е злото, втората демоните и третата идея лъжата. Следваща лекция на 4 ноември. Започвам с първата лекция злото. Защо говорим за него? Защото който го разбере правилно, ще намери правилния си път към Бога. Дълбоко правилно разбиране. Така, злото в света и в Вселената е допуснато от Бога. Защото след разрушаването Бог пресъздава и възкресява съществата. Защото има зло, при което няма нито възкресение, нито възраждане, нито прераждане. Това зло е отстранено от Бога, а е допуснато това, което лекува човешкото добро и сътвореността. Това допуснато зло е добро. Именно затова Бог е любов. Защото е вътре във великата воля на Бога. Другото не е Негова воля, но това зло е в Неговата воля. Това зло е едно особено прикритие на Бога. То е прикрита любов, прикрит Негов замисъл. Докато всичко озрее и се роди, и тогава хората ще разберат наистина, че Бог е любов. Защото тогава ще се роди истинското добро. Истинското, т.е. не човешкото, а истинското. Затова учителя казва във втория том в храма, казва: аз, ако сте станали много добри, ще се отдалечите от мене. Трябва да станете истинни, да влезете в истинското добро. Така, когато се дойде до истинското добро, тогава хората чак ще разберат Бога и ще го славят, защото Той ще бъде разбран. Ако злото изчезне от този свят, нямаше да има никакъв шанс за истинското добро. То нямаше да може да се развие и да се разгърне. Злото не може да бъде там, където е наситено с Бог. Ако вярваш, че злото е реалност, то започва да съществува чрез своята нереалност. А ти го привличаш, защото си изоставил Бога. Истинската реалност си изоставил и я заместваш с друга. Злото може да загуби реалността си само чрез силата на Бога, ако живееш вътре в системата на Бога. Ако Бог се задвижи, всяко зло изчезва. Въпросът е дали ти можеш да го задвижиш в себе си. Ако Бог мълчи, това значи, че Той не иска да действа. Говорим за земетресения и всякакви и древния потоп за учителя, за който учителя казва, че това е било велико водно кръщение. Значи, не иска да действа. Защото има работа, има поучение. Злото, което прави дявола, е едно благословение за света, казва учителя. Доброто, което правят ангелите, е едно благословение за тях. Единственото зло, което не е благословено, това е човешкото зло. Злото на дявола е благословено. На ангелите доброто е благословено, но човешкото зло, там няма благословение. В божествения порядък е, когато дявола прави зло. Това е негова цел, негова задача. Даже мога да кажа, ако не прави зло, горко му. Значи, божественият порядък е, когато дявола прави зло. Но когато човека прави зло, това не е в божествения порядък. Ето защо човека има карма, дявола няма карма. Злото също има вяра, но неговата вяра неговата грешка е, че то вярва в абсурдни неща. Злото е една необходимост, за да познаеш Бог в себе си и то отвътре.
Не да го търсиш някъде, а отвътре. Не се бори с злото, казва учителя, а се съедини с Бога. Значи не борба с злото, а търси начини да се съединиш с Бога. В Бог злото губи своята власт. Целта на сътворяването на злото е изявлението на великото божествено единство. Да търсиш това единство и да го постигнеш в себе си. Злото е създадено като преграда, защото Бог е искал да го победим, но заедно с него. Сещам се за една атлантска поговорка, която казва: ако мъдрият ти прави преграда, ако ти прави препятствие, това е тайна услуга. Няма значение дали ще разбереш, това е услуга. Злото оплита човека чрез човека, чрез неговите неразумни желания. Заплахата срещу човека, това е злото скрито вътре в него. Не външното зло, а онова скрито вътре в него. Енергията на злото расте чрез невежество, чрез борба, съпротива, омраза и т.н. Когато ще говорим след време за айкидо, Морихей казва: който не се съпротивлява, никога не може да бъде победено злото. Злото е толкова слабо, че се побеждава без борба. Но трябва да си буден и да знаеш как да действаш. Защото в мекотата, казва Морихей, злото няма метод срещу мекотата. Там винаги увисва. Но ти трябва да се изработил като принцип, като нещо, което разрушава и най-големите прегради. Такова нещо е мекотата. Така. Значи, злото расте чрез невежество и така нататък, борба и съпротива. Докато твоята любов не е станала истинска, това означава, че тя не е преодоляла злото, а това означава, че ти въобще не можеш да служиш на Бога. Смешно е да говориш за мисия и така нататък. Всеки човек, който обсебва друг човек, без значение дали това е човешка любов или омраза, трябва да знае, че за него се прилепва тъмния меч на строгата карма. Тъмния меч на строгата карма. Грехопадението е особен дар за земните. Ще обясня. Грехът спасява хората от един много по-голям и скрит вътрешен психически взрив. Този грях е слабост, но, каза учителя, и спасение. Докато при другото зло, там за спасение не може да се говори. Той е тотален унищожител. Той е четирите шестици, за които не се говори. Това грехопадение, това зло е спасител на човечеството, но при едно условие. Ако човека се предаде в Божиите ръце. Ако се умува, това е негова работа, но ако се предаде в Божиите ръце. Ако се предаде, тогава това зло става спасител и поучител. Защо? Защото сам Бог работи тайно с това зло. Даже това зло не знае как работи Бог. Но Бог работи тайно в него и спасява човека. Чрез преживявания и опит. Защото Бог иска да израсне заедно с човека, а не човека да чака някога да дойде Бог. Бог е завързал тайното зло в себе си. И това зло не може да работи. В него има нещо тотално непоправимо. Затова то е заключено. То е останало за далечно бъдеще, но в Сатана Бог работи. И не само работи, но спасява и осветява. Има зло от миналото, има зло от древността. Злото от миналото е паднало чрез грехопадение, гордост, завист и това е малкото зло. Но злото от древността, това е друго зло, то е паднало по друга причина. То е посегнало на тайната на Бога, на ядрото на Бога и на тайната на живота. Той е поискал да разруши тайната на живота.
И така това зло жестоко се е самонаказало, защото е поискало абсолютно невъзможното. Злото още от древността е било създадено за изпитание на най-висшите същества, боговете. Но даже и те се оказали неподготвени за него. А то било страж на тайната на живота. Те не знаели това. Злото е изпитание и за най-висшите, и за най-низшите същества. За висшите, за да се провери дали те могат да се срещнат с лицето на истината и да издържат. А за низшите, дали ще имат тотално послушание, което е при Христос. Послушание до смърт, а не някакво послушание на Бога. Тези, които не са издържали изпитанието на истината, те са станали зло и са започнали да виждат злото като зло. Погледът им е видоизменен. И те го виждат. И там, където го няма, и там, където го има. Злото е скритото лице на истината, за което не сме готови. Това беше първата лекция, първата идея, злото продължение. Злото ще изчезне тогава, когато Бог се съгради в човека. Злото е създаден замисъл, за да бъде изпитание за истината в човека. Докато злото работи, човека е в развитие. Ако злото не работеше, човекът нямаше да има шансове. Всеки трябва да премине през мрачните страдания на злото, за да открие себе си и чистия си път. Злото се превръща в зло, когато го избереш за свой път. Тогава вече то става наказание. Човек, който е способен и на най-малкото зло, той не е годен за реално развитие. Тук ви говоря за микроскопично зло. Даже и малка обида. Тебе може да те обиждат, ако си ученик, ти нямаш право да обиждаш. Ти трябва да действаш, както издадахме новата книга, ще видите една от най-силните книги за подхода. Как да действаш при всякакви ситуации, тежки ситуации, методи от учителя. Една от най-хубавите книги. Така. Когато човекът е допуснал злото да живее в него, той се е самоосъдил. Свободата не е истинска, ако не може да бъде нарушена, а злото се е родило от поредица нарушения. И така, то ще се учи и ще се изкупва дълго време. Свободата съдържа в себе си и възможност за зло. Така е създадена. Но едновременно и за поучение. Значи хем е създадена за зло и хем за поучение. Злото е допуснато от Бога, защото то ще се окаже най-важният опит в цялата Вселена. Злото е живот, който се е обърнал против самия себе си. Бог не е склонен към злото, но Той го е включил в своя план и го ръководи за своите цели. Няма значение какво одобряват хората. Бог го ръководи за своите цели. Не може да съществува съвършена Вселена, ако не съществува свободата, включваща и правене на зло. Ще обясня. Без свобода не може да се извърши истинско добро. Това добро може да се извърши само от свободни съзнателни същества, които чрез свободен избор избират абсолютното добро, а не както е при ангелите по необходимост. Това не е истинско добро. Човекът трябва да мине през по-дълбок опит. Свободата е тази, която е направила греха възможен, но не можем да кажем, че тя е зло, защото тя е велик дар във Вселената, от който ще израснат съществата, но чрез опит. Ако ти живееш в Бога, място за зло и за дявол няма. Но пита се, къде живееш ти? Злото, това е неуспех в търсенето на Бога.
Това са тези усилия, които са стигнали до някъде и са спряли. Злото, това е просто неправилното търсене. Злото е просто отсъствие на реалността. В него има нещо като празно място. Ако това място бъде запълнено с реалност, с Бог, то няма да е зло. Злото вече няма да го има. Но в човека има празно място. Злото е ограбена реалност, с цел да се развием до истинската добродетел. Не е лицемерната, за която Ислама казва за тези големи благодеяния човешки, те са лицемерие. До истинската добродетел, за да не бъдем разрушени. Ако хората живееха в Бога, злото би умряло, но хората не са осъзнати за Бога. Преди време един стар човек, водеше се разумен, казва: не вярвам в Бога, вярвам в природата. Голямо падение, не можах да му го обясня, но му казах само едно-две изречения. Значи вярваш в природата, нали? В вятъра, реките, да. А да ми кажеш дали вятъра и реките са създали пчелата? Мълчание. Това е работа. Неразумността на човека се превръща в негова съдба. А човекът си мисли, че злото е виновно. Не, виновна е твоята собствена неразумност, срещу която трябва да се опълчиш. Казвам, доброто разбиране на нещата, дълбокото разбиране на нещата е провал за злото и за неговите планове. Победата над злото изисква живот в Бога. Втората лекция – Сатана. Първо, Сатана е тайна на Бога, тайна от великата неделимост на Бога. Сатана никога не е бил противник на Бога по простата причина, че Бог няма противници и никога няма да има. То е нещо абсолютно. Абсолютно не може да има противник. Чрез Сатана и злото, чрез скритостта си, Бог ще преобрази цялата Вселена, независимо какво мислят хората и философите. Да виждаш в Сатана и в злото скрития Бог, това е тайна наука. Това е позволение, а да виждаш замисъла му, това е откровение. Сам Бог в древния си замисъл е предвидил абсолютно всичко от самото начало. Защо? Защото Бог е преди началото. Сещам се на едно място в храма, учителя казва: аз познавам всички древни цивилизации, но те не ме познават. Просто, ясно, така говори учителя. В Бог има скрита и постоянна власт над Сатана. Постоянна. Сатанинското зло действа като разрушаване, но не като унищожаване. Това означава, че разрушаването движи измененията. Оттам идват преражданията. Думата прераждане при учителя означава да преработиш миналото си. Понеже за един живот не можеш да изпълниш библейския закон, бъдете съвършени, както е съвършен Отец. Никой за един живот не може да изпълни това съвършенство. Това е велико единство. Затова има много прераждания и, разбира се, ако вървиш искрено упорито в този път, идва един момент на единство и съвършенство вътре в него. Не без него, а вътре в него. Преобразяванията. Това сатанинско зло е благословено, защото Бог прониква в него. А в другото, тайното зло, Бог не е пожелал да прониква. Не е пожелал и затова това зло е неосветено, то е дълбок мрак, неосветен мрак. Нещо, което се е самонаказало за милиони години. Става въпрос за паднали невисоки същества, богове, които са били предупредени. Сатана е зло от иерархиите, от херовимите, а тайното зло е от по-високо място, от расата на бархишарите, расата на боговете.
Сатана е само паднала иерархия, а не изначален дух от боговете. Сатана се движи по космическите закони на Бога и той е служител, и то таен светъл служител. Прикрите, но той е таен светъл служител. Докато тайното зло отрича тотално Божиите закони. Тотално отричане на истината. И затова то е самонаказано жестоко. В събранията на Бога, чували сте, в Библията се казва, че дори ангелите не виждат Сатана. Там той е преобразен светъл дух и затова в Павел се казва. Казано е, и не е чудно, че сам Сатана се преобразява в светъл ангел. Ако Бог позволи на ангелите, ще го видят. Ако Бог позволи на мъдреца и на посветение, ще го види. Ако не позволи, няма да го види. Който е отхвърлил Бога, той ще бъде атакуван и победен от заблужденията на Сатана. Сатана и дяволите провалят човека с полуистини, на които човека държи. Защо? За да се научи човека да търси цялата истина. Но ако ти сложиш Бог на първо място в живота си, Бог ще се погрижи за Сатана, за всички дяволи и всички видови заблуждения и илюзии. Зависи как поставяш Бог, на кое място го поставяш от живота си, в своето тотално ежедневие. Затова учителя каза, това го изнесех и в София, никога не поставяй между себе си и Бога държавата. Няма никаква държава тук, никакъв компромис. Имал съм такива преживявания с държавата и с държавна сигурност. Никакво поставяне, никакво изместване, за да може Бог да действа както трябва. И той ги разпиля, но няма да обяснявам. Така, но ако ти сложиш Бог на първо на място в живота си, той има грижа за вече за всичко, но постепенно. Бог няма да ти помогне бързо, защото иска да озрееш. Както слънцето не изгрява изведнъж, постепенно. Това е метода на бялото братство. Сатана, това е едно мощно Божие проклятие срещу всичко неразумно. Не срещу разумния човек и мъдреца и търсача на истината. Срещу всичко неразумно. Всяко твое неразумно желание е твоя Сатана. Гневът на Сатана върху човека е самия Божий гняв. Защото сам Бог иска да се пробудиш и това всъщност е скритата му милост. Чрез Сатана Бог отделя всички недостойни от себе си. Те влизат в неговата система. Ще обясня нещо. Когато човек умира по два начина. При всички положения влиза в Бога, но ако е в злото, влиза в другата част на Бога, т.е. в Сатана. Едните отиват при Бога, другите отиват в другата му част, Сатана. Но всички така или иначе отиват в Бога, а тези, които са в Сатана, ще чакат условия за развитие. Защо отиват? Бог отстранява всички недостойни чрез Сатана, за да получат поучение. Ако мразиш Сатана, ти му предаваш сила. Ако смяташ, че е враг, ти го храниш с сила. Единственият метод е спри да мислиш за него, забрави го, мисли единствено за Бога. Старай се да бъдеш съсредоточен в Бога, защото в Бог угасва всяко зло и всеки Сатана. Казано на езика на суфи, помни само единствения и това е всичко. Това, което помниш най-много, това е твоята съдба, казват суфи. Това, което помниш най-много. Затова и Библията казва, постоянно се молете. И затова казвам, помни само Бога и ще имаш божествена съдба, т.е. живот в Бога. Както казва, а не в света, живот в Бога. Ибн Араби, за който ще говорим другия път, другата година, казва,
В начало вдъхновението ми дойде само на гости, но ме отвлече завинаги. Това е посяване, това е път, това е отдаденост. Разбира се, Бог не може във всички да влезе, но след време ще говорим за Него и за учението, за вдъхновението. Така, Сатана не се страхува никога от християни, никакви окултисти и йоги. Той най-много се страхува от синове Божии. Най-много се страхува от чисти същества. Те са опасност за всички негови планове. А християните, те са му една огромна радост. Сатана има страх от истинската чистота, а въображаемата чистота много го радва. Въображаемата чистота е лицемерна. Тя е неговата радост. И макар че за света Сатана се остава зло и отрицателно същество, то така изглежда, но това не е така. В скрития свят Сатана се остава благословеното зло и от него съществата ще пострадат, но и от това страдание ще израснат в Бога. От тук идват многобройните страдания. Казал съм и при мен са идвали много хора и продължават да идват. И скоро една сестра, като ми каза, че има тежки страдания, и казах, че наистина много се радвам. Ама много. Ако беше ми казала, че е щастлива, щях да я съжалявам. Това означава, че Сатана, това е скрито подадената Божия ръка. Защото рано или късно след страданията ще има завръщане в Бога. Недостойните и неозрелите за вечния живот, които Сатана е изгонил за известно време, имат шанс да се завърнат. И това е благата вест. Чрез Сатана. Сатана е благата вест. Чрез него те ще се завърнат, но чрез многобройни страдания. Но има и демони, които ще бъдат милиони години в неосветения мрак. То е Божия работа, какво ще прави с тях. Това беше втората лекция, втората идея – демоните. Те искат най-много да владеят отвътре. Защото чувстват, че външното влияние е нещо слабо. Дяволите са свързани с неразумните желания в човека, а демоните са свързани с безумните, упорити желания. Храната, която внася най-много демони в човека, е свинското месо. Свинете са паднали демони, така както мухите са паднали упорити нахални същества. Демоните влизат в човека най-вече чрез лъжата. Главната врата за тях, при другите грехове влизат дяволите. Но там, където има лъжа, това е най-коварното нещо, затова после накрая ще говорим за лъжата. Най-много влизат чрез лъжата. Почнеш ли да допускаш често лъжи в живота си, ти се населяваш с демони. Казал съм, имаш право да премълчаваш истината и да говориш истината. Но пази се от твоята уста да излиза лъжа. Демоните предпочитат да населяват хора, най-вече тези хора да населяват пусти места. Но самите демони обичат пусти места. Защото за тях това е едно мъчение. И някой път те искат да избягат и търсят пусти хора, празни хора. Демоните нямат физически тела и затова си търсят физически тела, понеже им трябва храна, т.е. енергия. Трябват им слабости, защото слабостта е като един отворен течащ кран. Може да пие енергия колкото се иска. Демоните могат да съществуват и без тяло, но енергия им трябва. Демоните могат да си говорят чрез хората. Ако хората се карат чрез дяволите, чрез демоните стават големи гневни побои. Коварни побои, защото гневът е неизгаснал вулкан, демонична сила.
Демоните имат особен дисбаланс на енергията. Те нямат обновяване с тайната на живота и на Бога. Оттам имат огромен дисбаланс. Те са загубили енергията и за да оцеляват, трябва да се вселяват и да крадат енергия. Да те обсеби дявол е щастие в сравнение с това да те обсеби демон. Демоните са същества на една голяма празнота. Особено им е тежко, когато останат сами със себе си. Те предпочитат какво ли не, Библията казва даже